Това ден продължава отражението на конфликта в Червено море върху световните пазари и недоволството на земеделците в цяла Европа. Васил Симов е тук при мен, изпълнителен директор на Софийската стокова борса. Здравейте, господин Симов. Радвам се да ви видя. Благодаря. И аз също. С огромна надежда да погледнем на световните пазари, получавайки добри новини, че все още няма кой знае какви скокове в цените. Всичко, разбира се, в контекста и на напрежението в Червено море, нещо, което ни кара да усещаме някаква непредвидимост на пазарите. Така ли обаче? Така е. Всеки един конфликт влияе на пазарите. Всеки един военен конфликт или терористичен акт, каквито са случаите в Червено море, оказва влияние на пазарите в известна степен. По-важният фактор е търсенето и предлагането, производството и потреблението, баланса между тях. Така че по-силният фактор тук се оказва голямото производство в лятото и есента на миналата година на зърнените култури, при пшеницата, при царевицата, при слънчогледа. И имаме рекордни добиви не само при нас в България и в Европа, но в цял свят. Потреблението леко се повиши, но то не можа да поеме тази по-добра реколта, която бяхме прибрали в лятото и есента на миналата година, и цените продължиха да падат. Естествено, за някои доставки, не толкова за борсови стоки, както са зърното, както са горивата, металите, а за някои стоки конфликта проблема в Червено море се оказа по-силен фактор, тъй като доставките... Това заради логистиката, вероятно. Чисто заради логистиката, но това не касае борсовата търговия пряко, да. Въпреки че има известно влияние. Добре, да погледнем към графиките. Във всеки един наш разговор, вече зрителите добре познават начина, по който си говорим в ефир. Винаги онагледяваме с графики и колегите могат да започнат, показвайки първата. Тя е свързана с цената на царевицата в Съединените американски щати, Украина и Франция. Какво виждаме? Всички графики, които съм подготвил, са на база календарната 23-та година, от януари 23-та до сега януари 24-та година. Ако погледнем в цялост графиката, виждаме една трайна тенденция към поевтиняване. Миналото година по това време цените бяха над 300-312 долара на тон за различните борсови пазари, които са на графиката, а сега са около 200, дори за някои пазари пада и под 200 долара на тон. Едно поевтиняване в рамките на около 30% за година е много за всяка една стока. Както поскъпване 30%, не дай си Боже, така и поевтиняване 30% е много, и това оказва влияние на цялата икономика в последствие. Царевицата, за която говорим в момента, е типичната стока, която е фуражна култура. А оттам може да следим на къде ще върват цените на месото, на млякото, тъй като всички животни основно се изхранват с фуражната култура царевица. Причините за това поевтиняване се коренят най-вече в рекордния добив в Съединените щати. Щатите са най-големият производител на царевица в света. И износа на царевица от Съединените щати не може да компенсира този добър добив, и затова цените вървят надолу, просто защото търсенето е по-слабо, отколкото предлагането. Имаме ли тук някаква посока за прогноза? Трудно. Силно сме зависими от добивите в щатите, защото цяла Европа, включително Украина и Русия, не могат да се мерят по добив с Съединените щати, така че вървим изцяло след събитията, които се пораждат на територията на континента Америка, тъй като и Канада е голям производител на царевица. Ако производството продължава в същите темпове, добива на царевица, а естествено фермерите в щатите, това им е целта, да изкарат по-добра реколта, за да имат и по-добра печалба за себе си, няма основание да предполагаме, че цената на царевицата ще тръгне нагоре. Единственият фактор, който може да се окаже в противна посока, това са чисто зимните месеци, когато и логистиката е малко по-затруднена, и превоза с кораби, превоза с друг вид транспорт, ЖП, авто. И през зимата цените малко по-плавно вървят надолу. Даже може да се очаква в някои периоди да тръгнат и нагоре. За сега аз в по-дългосрочна прогноза не искам да правя. Това са фактите. Твърдо цени около 200 долара на тон за царевица, каквито не сме имали, може би, от години наред. Толкова ниски. Добре. Да погледнем към следващата графика, колеги. Очакваме от вас да я покажете. Хлебната пшеница. Това е хлебната пшеница в нашия Черноморски басейн. Дали сме на графиката Русия, Украина и България, тъй като изцяло износа на пшеница
от тези държави, а и съседните Румъния, Турция, се извършва през кораби в Черно море. Тук картината е почти същата като тенденция, която видяхме и при царевицата на предишната графика. Едно поевтиняване продължило през цялата календарна 23-та година. При цени, започващи от около 320-330 долара на тон преди година, сега цените са около 200-220 долара на тон за различните пазари. Тук сме много наясно ние в Черноморския басейн, кои са факторите, причините, за да се стигне до това понижаване на цените. Добрата реколта в Русия, над 90 милиона тона са прибрали миналата година руска пшеница. Около 20-22 милиона тона е украинската, там точни данни нямаме. Като това са числа, които са по-големи в сравнение преди войната, преди 20-21 година. Този добиви бяха по-малки, сега са по-големи. Така че виждате, въпреки военните действия, имаме по-добра реколта в най-големите производители в региона. Добра реколта имаме ние в България, в Румъния. И като сложим и Казахстан, които изнасят основно през Черно море, кораби в Черно море, виждаме какво огромно предлагане на пшеница имаме в момента в Черноморския басейн. И това води до едни цени около 200-210-215 долара на тон. Пак ще кажа, както и за царевицата, много по-ниски в сравнение с поне от 5 години назад. Добре, и отиваме към другата графика, която е свързана с хлебната пшеница. Минахме сурово, слънчогледово олио. Това винаги ми е любимо, когато стигам до тази тема с вас. Олиото доста често сме си говорили на това, че е доста конфликтна стока. Така е, да. Както по магазините в България, а така по същия начин стои в света. На графиката съм предложил движението на цената на слънчогледовото олио, борсата в Ротердам. Борсата в Ротердам е световния пазар на слънчогледово олио. Там се срещат интересите на всички производители и потребители на слънчогледово олио. Виждате от какъв висок връх тръгваме в началото на миналата година. Януари 23-та година цената беше 1280 долара на тон. Следва едно стремително падане на цената до средата на годината. Котировките стигнаха до 800-840 долара на тон. Почти 60% поевтинение, поевтиняване. Имаше едно очакване, че реколтата от слънчоглед ще бъде слаба. Затова в месеците юли, август основно, тъй като прибирането на слънчогледа започва през септември, очакваше се реколтата да бъде по-слаба в световен мащаб, а най-големите производители на слънчоглед са Русия, Украина, така че конфликта се очакваше да повлияе, но се видя, че реколтата от слънчоглед също е добра, основната суровина за слънчогледовото олио, и виждаме как след август месец започна пак едно успокояване, едно понижение на цената на суровото слънчогледово олио, достигайки до същия пад от порядъка на 850 долара на тон. Финишираме годината или стартираме 24-та година с цена от 950 долара на тон. Което е по-малко от началото на миналата година? 35% изчислих преди малко е понижението в сравнение януари миналата година с януари сега. Това е доста сериозен процент. Добра новина. Да, специално за олиото. Очакванията бяха, че тези понижения на цените, които видяхме и през 23-та година, през края на 22-та, началото на 23-та година, ще се окажат временни. Не, понижението на цената продължи през цялата 23-та година. И за сега, аз поне пак ще кажа за същите зимни месеци, в които се намираме, аз не очаквам някакво по-голямо раздвижване, тъй като това е баланса между търсенето и предлагането. Сега, като казах, че това е добра новина и се усмихнах, защото си говорихме преди да влезем в ефир, по същия начин реагирах, че така пазарите в момента показват едни добри цени. Вие казахте за нас потребителите, обаче за производителите това е, разбира се, че не е толкова добра новина, защото всеки производител специално, иска по-голяма, по-висока абсолютно цена. Специално пък при производителите на слънчоглед и производителите на олио от слънчоглед, това е голям проблем. Тъй като производствената цена на слънчогледа, поне по мнение на производители в България, е не по-малка от 700-750 лева на тон. А производителите на олио, които купуват слънчогледа, за да произведат олио, тази цена им се струва висока, защото те след това не могат да продадат своите олио. Но това са реалностите на пазара. Едно е какво иска производителя, дали ще е на слънчоглед, дали ще е на олио. А друго е какво казва баланса между търсенето и предлагането, именно световната борса в Ротердам. Добре. И от
отиваме сега към петрола тип Брент. Там какво се случва? Наскоро даже си говорихме тук с Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация за това, че се очаква евентуално повишаване на цените, но не фрапантно. Да, на графиката съм показали движението пак за цялата календарна от януари 23-та до сега януари 24-та година. Виждате, доста динамичен период сме имали в рамките на тези 12 месеца. Периоди на повишаване, периоди на понижаване на цената. Само за информация ще кажа, стартирахме миналата година с цена около 86 долара за барел. Сега, началото на януари, около 76 долара за барел. Не бих искал да раждам някаква новина, че петролът е поевтинял, защото виждаме през годината, особено през месец септември, едни пикове, които достигнаха близо 100 долара за барел. Динамичен е пазара на петрол, той се влияе както от производството и държавите износителки на петрол, така от потреблението, а още повече се влияе от конфликтите. Конфликтите военни, конфликти, както станаха и в Червено море, където минават танкерите от Близкия изток, и нарушените доставки на петрол също оказват влияние върху цената. Хубавото, може би, за случая, в който се намираме сега, е, че зимните месеци консумацията на петрол е малко по-слаба. Тя е по-силна през лятото и есента. На петролни продукти имам предвид. Да, петрол. Консумацията е малко по-слава сега и затова това може да тушира малко цените надолу. Виждаме последните 3-4 месеца от около 98-9, сега е 76 долара за барел. Последните няколко месеци на графиката се вижда, че върви надолу, но винаги в един момент може да очакваме цената да тръгне нагоре поради някакъв друг фактор, най-вече конфликтни точки. Да, ние виждаме и тази графика колко е динамична с пикове и спадове. Така че да, в контекста и на ескалацията в Червено море, със сигурност можем да очакваме и това. И на финала отново за слънчогледа, но маслодайния слънчоглед, незабавната доставка в Русия, Украина и Франция. Да, това е суровината за олиото, за което говорихме преди малко. Тук пазара също, ако погледнем в цялост графиката от януари миналата година до януари сега, се вижда, че тенденцията е надолу. В рамките на около 25-28% за трите пазара, Русия, Украина и Франция, сложил съм Франция на графиката, тъй като е най-големия борсов пазар в Европа. В щатите слънчогледа почти не се търгува, но Русия и Украина пък са най-големите производители на слънчоглед в света. Така че от тяхната борсова цена в Русия и в Украина, където колегите от борсите ми пращат данните, виждаме същата тенденция от около 640 долара на тон във Франция миналата година, сега е 460, докато за Русия и Украина малко по-малко в рамките от 540 до 390, но и в двата пазара, нашия черноморския, Русия и Украина и Франция в Западна Европа, имаме трайна тенденция на поевтиняване на слънчогледа, това, което беше и основната причина за по-евтиното олио, което поевтиня повече в рамките на 35-36% за година. Благодаря ви много, господин Симов. Ако трябва да направим равносметка на тези данни в началото на годината, в първия месец, януари сме, приключваме януари, каква година смятате, че ни очаквате първа? Динамична, по-динамична от миналата, с оглед на тези всички предпоставки, които обсъждихме покрай графиките и данните, или... Аз се надявам тя да бъде мирна година, защото пазарите много добре работят, когато няма военни конфликти. Всеки един военен конфликт, не само в Русия, Украина и на други части от планетата, влияе върху спокойното равновесие между търсенето и предлагането. Така че ако има една по-спокойна година, пазарите ще реагират адекватно на търсенето и предлагането на база цените. Но пък се задават избори, както у нас в България, така и в Съединените щати. Така че очаквам да бъде също динамична година, но дано да бъде мирна. Дано да е мирна, наистина си го пожелаем. Макар и международни анализатори да казват, че е доста трудно да се настрои човек оптимистично с оглед това, което се случва и в Украина и напрежението в Близкия изток. Благодаря ви, че бяхте тук. Ще ви очакваме отново да помине известно време, да натрупаме още данни и да направим пък по-голямата равносметка. Със сигурност ще бъде любопитно, защото пък тези данни са индикация за това какво на практика ще се случва и у нас с цените. Сега, уважаеми зрители, продължаваме с новините, водещите теми от днешния ден. А веднага след това разговорите продължават от кулоарите на парламента. Станислав Балабанов от Има такъв народ и Георги Ганев от Продължаваме промяната демократична България ще бъдат пред камерата ни в кулоарите на Народното събрание. Останете с нас.